Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Единствената в Югозапада скална черква носи името на Свети Пантелеймон. Днес тя събра вярващи отблизо и далеч за храмовия празник. Свещички бяха запалени с смирение и благодарност за случилите се вече чудеса, за излекуваните, за сбъдване на новите молитви. Освен това, мога да ви кажа, че това е мястото, което наистина се помни и почита от всички. От най-възрастните до най-маничките. Това място е лечебно. Моята майка, която почина на 94 години, аз сега съм на 77, от Сандански на Магаре, като дете е идвала да приспива тук. Тук на поляната са се правили 3-дневни тържества с тъпани и с черги, с приспиване, с храна. Това си е саркално място, което наистина зарежда положително. Много, много хора го помнят и го посещават. От най-простичките, които нямат да заделят средства за круизи, за... Като дойдеш тук, се чувстваш някак си обновен, забравяш всичките ги неволи, отпускаш се и ти става много леко. Ами тук това, което мога да кажа, тя е направена, нали, точно годината не мога да кажа, но направена с труда на местното население, което виждате на ръце, са пренасени строителните материали, за да направят с много вяра и любов. Дори свещеника казвам интересни неща, бих си позволил да споделя, да не се повтарям. И вярата е много силна. Всяка година тук на това място се посещава от, виждате колко много хора. Предполагам, че... Да, вие като дойдете тук, по-особено ли? Значи определено да. Основателен въпрос, тъй като щех да пропусна. Ами знаете ли, аз като дойдох някакси, като така бих казал, че като че ли криле ми поникнаха. В смисъл, чувствам се въодушевен, с изключително настроение. Забравя човек за някои болешки, за някои проблеми в живота. Слава Богу, че семейството сами, те християни, те сега са добре, а от здравето, от вярата Божия, вярата Божия, разбира се, той дава здраве и така. Празничната света литургия беше отслужена от двама енорийски свещеници – отец Антон и отец Борислав Михов. Припомнено беше житието на Свети Пантелеймон, както и приносът му за християнската вяра. Наистина, молитвата е много важна за нас. Ежедневната молитва. Дори когато казваме «Господи, помилуй» и се прекръстим тази кратка молитва за нас, тя е спасителна и ни повежда по пътя Христов, по пътя на спасението. На празника Свети Пантелеймон агнешки курбан по традиция беше раздаден на миряните за здраве и благословение. Районът около скалната черква се поддържа от години съвместно от кметство село Генерал Тодоров, местните жители и Румен Пачов от село Левоново. Честит празник! Не връщай празни твоите раби, защото тебе зедничка надежда имаме. Здравствуйте, святи и целебничем. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.